Оле, човек, книгата ми не се отваря. Ей, сега бях на Skywars. Знаеш какво? Отвори се, бе. Идвам. Да. Да, бе, да. Айде, 3, 2, 1. Скачай. Добре, аз съм отгоре на стъклото. Лок. Имам 2 локи, искаш ли локи? Не! Някакъв ма би с... Да събори, ме! Оле, не! Някакъв с ръката иде изведнъж, докато щях да събирам да ръкой ма събори. Ай, чакам те. Ти ще победиш тато, като си скак. Умря ли? Айде. Ай, да играем до една победа, ако искаш. 3, 2, 1. Докато останем двамата. Останем двамата, после ти давам ти да победиш. Добре, ще видим. Дано да ти лаги много. Като снимаш. Ако ти лаги си супер. Защото на мен много ми лаги, както и. Айде, аз съм по средата. Това с TNT-то аз един път му се хвана. Някой има по средата. Идваш ли? Аз съм при това по средата. Човек до името съм. Добре, убих го. Добре, аз убих един. По средата. По средата къде са честовете? На покрива? Така ще се на покрива. Аз те виждам как идваш към мен. Оле, мале! Отгоре има един с дома каска. Скачай! Не! Бързо отгоре. Бързо. Давай някакъв пинг. Дей с дома каска. Хич ли помислих, че и помислих, че те отгоре ще е по-опнат от мене. Оле. Да, имаше дома каска. Ти ще снимаш, така аз не мога. Так. Колбой, не знае как се правят стълби.
Кажи, че той не може да убива. А пък и в канала. Когато го бяхме накарали в Дагалаксата, прави сте обидватели сили. Ай, 3-2-1. Пак можахме да победим. Не. И вип даже. Добре, човек, да си вип имаме. Имаме да килнем един вип. Вау. Това ще е сложно. Голд меч от така. Шаркне се едно на голд меч. О, и на мен ми се става с фаер. Знаеш как ги подредих всичките с това фаер? Нали знаеш, че аз имам там някой ми беше казал за Майнкрафт купения акаунт. И играя в eCloud там в сървъра, където е закупена. Чакай да си спия с книжката. О, леле, човек, ама тук къде пак има често, бе? Кой го би випа ли? Випа ли, виждам те! Виждам те, да! Хайде, къде си? Не бе, аз съм, не дей! Изключи го по-бързо, моля. Какво? Не, нямам айран кирка. Сериозно ли? Потърси айран някъде. Лък, не ми трябва. Не, има този. Чакай сега да си направя дъма меч. Къде има дърво, бе? Бързо! Ей, при дърво съм. Само, че ми трябва храна. Добре, пазима само да си направя един дъма меч и да го енчантна. Без хака. После ще играем без хака обаче. Ей, какво ще правиш? А пък на мен ми лаги. Какво правиш, бе? Домайте ми ли сме? При мене. Ма по-добре не идвай. Само двамата сме. Ела по средата ще донеса. Добре, къде си? Няма да те убия, хайде къде.